K15! Ti si moja Penelopa, ja ću da budem tvoj Pinokio. Jedan puta jedan su dva, volim te ja, aha. Друже Блажо, дали може да се обратам, разбираш? Дебри сте, шо е ва официалност? Добро бе, ти тия совети ще ми ги даваш на мене. Тия се базират на твое богато дългогодишно изкуство или ги имаш даунлодирано от некой сайт на интернет, разбираш? Има и такви сега, нещо от изкуство, нещо, че даунлодираш. За кой питуваш? За правилата за успешна връзка, ще ми ги кажа, разбираш. Тие ги даунлодирах от един сайт. Значи това е side effects, това сакаш да кажеш. Шо би да бе, види го бе. Шо биде. Правила за успешна връзка, а? Сега ки видиме шо биде. Първо правило. Много е важно да се найде жена која ще добро ќе заработи, која ще се грижи за мене. Важно е, защо ти да работиш, кога може она да работи. Така ли? Второ и много битно правило. Много е важно да се найде жена која ще умее много добро да ме насмее, разбираш. Да ти правя смешки. Она, ако ти кажу смешки и ти си смееш и си бидеш разположен. И това го направих, разбираш. Чека малко. Трето правило. И много битно. Много е важно да се найде жена на коша, ке може да и се верува. Кош няма да ме лаже, разбираш. Защо ти кажеш върне, че излезеш от чадър от надвор и ти се смеят. И то е важно. И това го направих, разбираш. И четвърто и най-битно правило, много е важно да се найде жена која ке сака да си прави муабет со мене и која ще говори много убаво метки и тече от устата, разбираш и то. И? И шо и видиме на шо личаме, разбираш и? Дай вама да видам. Ти да се учите бе от сите страни да читате бе. Види го. Пето и най-важно. Много е битно овие 4 жени да не се познават меѓу себе. Разбираш. K15!